Новите лаборатории разполагат със съвременна техника. Там учениците на практика могат да приложат наученото. Учим за биоземеделието, агроекологията, нещата, които учим тук, се оказват доста полезни, защото някои имат села. И примерно могат да помогнат на роднините там. В лабораторията по агроекология и биоземеделие младежите правят биохимични анализи на водата и почвата. Учат се да управляват ферма. Учениците могат да проверят знанията си, ползвайки специално направен сайт. Там колегите задават своите тестове, учениците ги решават и се оценяват според техните знания. Всички ученици, влизайки в този образователен парк да се обучават, получават материали за работа, получават модулни книжки, които колегите изработиха в рамките на проекта. За паралелките по транспорт е другата лаборатория. Бъдещите автомонтьори могат да се запознаят с методите за съвременна диагностика на автомобилите. Регулира се преден и заден мост, амортисьори, наклон на колелата, окачване, сходимост. Много от учениците, които вече са минали курса на обучение, сега работят по специалността. Учениците са готови да влязат в реалния бизнес благодарение на нашата база по проекта. Те ще бъдат по-подготвени, ще бъдат предпочитани от работодателите в съответната сфера. Двете професии, които според мен има търсене на пазара, това са електромонтьор и монтьор на транспортна техника. Тук в Провадия има работни места за тези ученици, но те биха могли извън населеното място да упражняват тази професия, като ще бъдат по-уверени в себе си, според мен, след този начин на преподаване, по-нов, по-съвременен, по-различен и допълващ учебните програми от задължителна подготовка. За по-добрата подготовка на учениците и за проверка на знанията им, преподавателите са разработили специални тестове и симулативни задачи.